Здравейте, приятели! Вече дойдохме в Пловдив, в хотел Испа хотел Марково. И да, сега ще снимам румтур на стаята, на хотелната стая. Така, ето тук е нали вратата, тук е като влезем на един гардероб, който ето има хавли, има каса и тук са дрехи. Така, тук имаме къде да се сложим, нали, обувките, да се обуем, нали, ето кякета. Ето тук е тоалетната, т.е. банята. Ето тук са да се изкъпим. Ето, тук е самата тоалетна чиния. И ето тук е мивката, хавлийките. Ето сапунчетата. Какво са? Сапунчета. Добре. Така, тук имаме хавлия, сушла. Да. Ето тук имаме телевизор, доста голям. Един телевизор. Ето, тук имаме легло, което брат ми е, че малко настъпа го скача върху него, за тази излиза така. Тук имаме като нощна така масичка. Тук бях някакви маски, които вече сме си сложили чанчите. Тук вода има, някакви такива чайове, огледало има, бюро, стол. Тук за дете легла с, вижте каква хавлия, жаба и такова за още малко дете. За още не малко дете е такава хавлия. И да. Това е стаята, сега ще ви покажа. Хора, вижте, тук има един такъв човек. Това сме така тераса, която може да чуете малко звуци, защото там е майка ми и там брат ми, баща ми, че там да взема куфърта. И така. Ето вратата, ето така хора терасата, тук има такъв стол, ето е гледката, басейн има, там има други места, които ще ви ги покажа в друго видео. И да, хора, знаете ли какво стана? Значи, тук настъпах, малко беше мокро. Вижте, чорапа ми изляза мокри, о не. Нищо. Ами, ето сега ще я така да стана бързичко. Тарам, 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 тарам. Ето колитавчето тук. Тарам, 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 тарам. И да, това е стаята. Благодаря, че гледахте това видео, абонирайте се за канала ми и лайкнете видеото. Чао! Обичам ви!